Беше в едно далечно царство, където скалистите планини се издигаха към облаците, а плавни поляни се простираха до хоризонта. В този красив свят живееше един млад храбър рицар на име Александър. Той беше известен със своята неустоима смелост и желание да открие тайните на един мистериозен остров, където се говореше, че се крие последният оцелял екземпляр от древен род еднороги. Александър носеше в сърцето си дълбока страст към приключенията и енергията на драконите, за които чуваше разкази още като дете. Един ден, когато слушаше легендите на стария си наставник, стария мъдрец Станислав, той научи за едно древно пророчество, което казваше, че само най-смелия рицар ще се срещне с последния оцелял дракон и ще спаси древната магия, която се крие в сърцето му. С този нов намерен вдъхновение, Александър възнамерява да се отправи в експедиция към неизвестната земя, където драконите са считани за изчезнали. Той събра своята верен кон и се въоръжи с меч и щит. Пътят му беше изпъстрен с предизвикателства, пресичане на мрачни гори, преодоляване на бурни реки и смело изпълване на дълбоки пещери. След дни на пътешествие, Александър стигна до вратата на мистериозния остров. Вратата се отвори с таинствен пълзен, и пред него се разкри магичен свят с фосфоресциращи цветя и летящи светулки. В този чудесен свят Александър откри древен храм, в чийто център светеше последният оцелял дракон. Огромно, златисто създание с крила, покрити с светещи скали. Драконът се казваше Фироглан и беше пазител на древната магия. Той беше изпълнен с мъдрост и спокойствие. Александър сподели своите намерения и уважително помоли Фироглан да го научи на тайните на драконите. Фироглан прие Александър с отворено сърце и започна да му разказва за магията на драконите. Каква е тяхната връзка с природата, какви са техните изключителни способности и как се предава древната мъдрост от поколение на поколение. Александър прекара дълги дни в обучение с Фироглан, усвоявайки тайните на драконите. Той научи, че истинската сила на драконите не се изразява само в техните великолепни крила и дълги опашки, а в тяхната способност да съчетават магията с любовта и мъдростта. С времето Александър и Фироглан се превърнаха в неразделни приятели. Те споделяха моменти от приключения и тайни от света на драконите. Александър стана пазител на древната магия и обеща да я предава на следващите поколения, запазвайки баланса между хората и драконите. Така завърши пътешествието на Александър, но новото начало,